Днес имаме удоволствието за трети път в страната ни Тихомир да ни представи свои произведения. Фотографията е изкуство. В морето има един израз да яхнеш вълната. Вероятно в фотографията се казва да хванеш мига. Днес, за разлика от първите представени произведения за Кения, за Перу, после за Еквадор, днес темата на тази изложба, която се състои от две части, вие ще я разгледате, ще разберете, е Исландия, лед и огън. За Исландия вече ние добихме представа по един много странен начин от последното първенство по футбол в Бразилия. Разбрахме, че една малка страна, която е 340 000, може да стигне до почти до полуфинали. Но за Исландия вие ще видите в произведенията на Тихомир, като много голям интерес представлява този ледник. Той ще ни каже подробности и това съоръжение, което се поддържа. И, както казвам аз, улови мига, последната картина, това е гейзер, но вие ще разгледате тези творби. И другата част, това е рила космически ритъм. Ами, вие ще видите, че отново фотографът е хванал невероятни моменти. Това са лъчите на килим от образи. Това е рила с петте си, част от 7-те езера. Това е този изгрев на рила, това е утрото над езерата. Но не сме тук, за да ви говоря аз. Тук сме автора да представи изложбата, своите произведения и да ни разкаже малко повече и малко повече емоции при съставянето на това изкуство, при заснемането на тези фотоси. Заповядай. Благодаря за чудесните думи. Да, значи реших тази година да представя Исландия и България. Защо Исландия и България? Защото за един месец успях в България да се прехвърля в Исландия и мисля, че се получиха добри снимки тук. Имах малко първи вечер в Исландия, изгубихме много снимки в една пустиня горе, но това стана достатъчно. Значи, за Исландия, в принцип, не е една кола 12 минути на път от теплата спара. Не за да видим моменти, страната много ми хареса. Просто добри хора. За България всички знаете. Никога не бях първо до момента на 7-те рилски езера. Е нещо невероятно. Дори не бях чувал за паневритмия. Но така е, живеем, учим се като... Коя година е? От едната година, септември месец. Е това, да. И аз, значи, първо на това, август месец 20 август, 19, 20 и 21 и след това от 1 до 13 септември Исландия. Ами, значи, изкачвах един кратер на един вулкан. И някъде смисъл се изкачваш на около 1 километър. И в този момент вятър горе беше толкова силен, че ми издуха някаква работа, като съм гледал от чубовете, включително 3
карти с снимки просто и преди 4-5 дни от Исландия си ги отидох. И успях да видя китове, влизах в ледници. Невероятна страна. Ако имате още въпроси, питайте. Вероятно въпросите ще възникнат след като обиколят да разгледат. Да. Има да поддържа животността и самите препарати за нещата, където това съм няма Добър вечер! Как си, Чичо? До сега седях тук, тъй че може да седнеш. Как си седите? Било редно в изложбите почетните гости да седат. Това е братовчетка ми, Донка. Не сте я вижда и нея. Донето, не Донка. Не е Донка, Тонка. Тонка на баба ми Тона е, не обиждай. С Донка. Сега ще го извикам, индианеца. Ще стане. Чичо, седни. Почетните гости седат. Аз ще си позволим уж болен. И Тончо са да дойде. Тончо искам, Тончо да дойде. Виж болен ли си? Сега как да извикам, когато и те мисля. Ангел Христов се казвам, аз съм от рода Каражелеви. Маргарита Димитрова съм. Храбром се.